Boys and Girls, ESL1, Berlin Major, OG vs Team Liquid. Вече сме на плейофи, това е upper bracket и започваме първото за деня за нас, Best of 3. Да, директно с Team Liquid, техните банове, понеже имат first pick priority и директно алхимиста изчезва. Може би за момента на този патч алхимист и медуза, това са възможно най-брутално бъгавите герои. Като изключим може би Bloodseeker-а с билда с Bloodstone-а и Radiance-а, но там нещата са, и Аганимчето, но там нещата са много фарм за този смешен билд. OG, без да губят време, директен бан на Дума, след това Liquid банват Рубик. Да подсигурим драфта ние. И тук знам ли, може би Enchantress от страна на OG. Понеже Insania прави доста адекватен Enchantress. Ама доста адекватен Enchantress. Винаги е файн. Disruptor също е файн. Тук ако играят за Storm Spirit, трябва да внимават и с Silencer-а. Въпреки че точно така предния път... Срещу кого направиха? Равен като за последно. Те равенства направиха. Срещу Тундра ли да беше? Ето, банват Медуза. Да ни е мир на главата. Само че, дано прескочим PL-а, бойс. Дано прескочим PL-а, защото този PL е ужасен. Най-вече да не мъчим кастера. Помпа му, че... Да, first pick the Team Liquid. 10 seconds left. Well, 8 now. 5 seconds. Това не е продуктово позициониране, просто ми харесва. И first pick Kotal. Между другото има един герой, който лично според мен е малко underrated и това е Пугната. Защо Пугна? И, защото на този патч имаш Медуза, която много зависи от мана. Storm Spirit също е герой, който адски много зависи от мана. И с тази Пугна ти постоянно ги рефрешваш. Медузата няма умиране като има Пугна Alive. То май също важи и за Сторма. Той... Спайта му не свършва. Този герой има ли мана? Успех. Да, дабл опенинг пик сега от страна на Team OG. И добре, Underlord-а за MC. От сега оффлейна вече ни е спечелен. Just saying. Underlord. Плюс едно обаче, може би, това четворка ще изпъне Тайга. Цяло Китрак, него свикнахме да гледаме Кристал Мейдънче, Рубик, който в случая е баннат. Кой още? О, вау, каква е изненада, Кристал Мейдън. Наистина пича адски добре се справя с сапорта. Да не казвам голяма дума, дано го оставят. Дано го оставят в мейн ростера на OG и да си избират кой от двамата си заминава. Дали Чу се връща на коуч позишън или остава Миша. Но и двамата по-добре не е. Виждате тук на мейджера, момчета няма ги при тях, нашите бият, убиват от бой. Тежък пик за Liquid. Beastmaster, директен пик за Zai. Избегнаха Enchantress-а, дано OG не вземат Enchantress четворка, че... Да, определено. Crystal Maiden в ръцете на китрачето е много адекватно. Но това най-вероятно ще бъде PL и Crystal Maiden линия. Да знаете. Ето, Liquid банват TB-то. Срещу евентуален, може би, бърз пуш. Нощ или уна. Да, с нощи също гледахме едно TB, пак в Дискорда. Божиманчето и Ладжолата бяха лек снайп. О, Бриселбак бан. Е, това не се вижда всеки ден. Но да, и този герой е доста back in the meta. Как ще се дилва с тая Медуза? Ами не знам, Медузата в момента е банната и това ми харесва. Ами... Тук е малко относително, защото вече гледахме поне две игри, поне аз гледах две игри, в които имаме анти-мейдж срещу Медуза. Оу, чакайте, глупости говоря.
Аз казах срещу Тундра, а то медузата на, на Юраги беше срещу Shopify Rebellion, втората игра. Та, имахме Артизи Антимейдж срещу Медуза и аз направо, това като го видя и направо бях отписал положение, защото знаете, Антимейджа просто влиза една манта и, и по принцип Медузата изчезва маната. Обаче, леле, какви неща се, се случиха в тази игра просто... Който ти е изпуснал Boys and Girls, има я в YouTube. Между другото, вече сме над 200 абоната там, така че... Thank you very much. Да, Wisp банва Team Liquid. Торма се още е available за Божимана. Да видим Team Liquid. Да, след това OG имат пик. Много е вероятно това да бъде PL. Иначе по принцип и аз съм на мнение, че точно както Сумайл от сега стендин за Team Master си го каза. Да, тук идва Сторма, да знаете. Антимейджа руинва игри и според мен е така. Видяхте и Артизи, не успя да износи за пореден път с уж легендарния си антимейдж. Той е легендарен, ама с друго. Мал шанс за него, но това е, какво се прави. Между другото, Shopify Rebellion със следващия матч срещу 9 Pandas. 9 Pandas изобщо не се за подценяване. SHO Razors. Момчетата са доста адекватни, въпреки че имат Рамзес на кери. Явно добре са се работили и заслужено са Upper Bracket. Така че, мисля да се насладим и тях. Тук, какво да ви кажа за този двубой, очаквам аз 3 игри. Не мисля, че нито OG, нито Лико ще се дадат без бой. Да. Между другото, нито Панголера, нито Блъдсикъра е баннат и... Да видим. Да видим. Така че Божима на последно време малко страни от този Панголер. Не знам що. Въпреки, че героя е стил мега файн. Ама мега мега файн. И банват Урса OG. Окей. Се банват керите от двата отбора. Зато съответно, ако Team Liquid вземат PL, аз мисля, че OG са файн. Мисля, имаме Underlord, който със сигурност ще си билдне Crimson Guard-а. Със сигурност. А това, според мен, е много силно срещу това PL. И да видим обаче. Опа! Ето е четворката за... за Тайга и това е легендарният му Dark Willow. I like it. Сега имаме Double Pick от Liquid. Дали тук няма да избухнем с керри, че наистина доста от керитата се поизбанваха. Колко доста да е? И Медузата, и Алкимиста, и Тибито, и Сларка, и Урсичката. Но с този бан на Skyward Mage нещо ми мирише на Storm на мен. Не знам вие как го виждате, но на мен мирише на Стормче. С този Instant Silence. Да, между другото има и Нага. Все още. Аз честно да ви кажа, съм доста по-надъхан, може би за Нага, отколкото за PL. Защо? Еми, опа, ето го Панголиера. Добре, само че Team Liquid пикват Панголиер, а все още има Bloodseeker в играта. И това е малко, excuse me. Аз съм надъхан да видим Юраги да изиграе един Bloodseeker Carry. Това наистина е много имбъв герой. Ама много имбъв герой. И Silencer, да. И те очакват, със сигурност и те очакват Storm Spirit. Там взеха Silencer от сега. Между другото на този патч Silencer май има доста висок win rate. Моля ви се Bloodseeker, моля ви се Bloodseeker, защото следващия бан ще бъде за Bloodseeker. Юраги ще се справи с Bloodseeker. Гарантирам. Yes. Мачка е животно. Купи им зъби. Камът ми, бро. Камът ми, бро. 12 игри, 58% win rate. Win rate. Уинрейт на Silencer, ако има нещо през сервиза. Да, директен Bloodseeker, е това вече ми харесва от OG. Веднага, ма веднага контра.
Едва ли сега Божмана ще посмее да си вземе Сторма, въпреки че за Team Liquid също им трябва мидлейнър и то Сторм може да е за ниша. Но пък, то дори Void Spirit тук ще е тегъв, абе. Видим, Ember Spirit е банват на Божмана. То всъщност, имаме мидлейнър, аз глупости говоря. Имаме мидлейнър за... Да. Глупости говоря. Имаме мидлейнър за Team Liquid, а ни трябва керри. И все още PLA в играта. Има и Naga също. Ама... Аз с двете съм файн. В смисъл, Blood Seeker тук и PLA да бъде Radiance. И Naga да бъде Radiance. Lifestealer банват OG. Nice. А Team Liquid и Ember и Пъкченцето баннаха. Знам ли, тук може би Void Spirit за Божмана. Тая глътка беше заради Bloodseeker пика. Надявам се да не ме изложи. Bloodseeker и Crystal Maiden, че... Yes! И Свена банват. Еми, то наистина май... Кво имаме? PA-ка? PL? Naga? PA-ката не знам колко е окей-иш тука. Но за момента имаме само един стън. И то това е рора на Beastmaster-а. То по принцип, каквото и да е срещу Underlord-а, май всичко страда, така че... Но аз мисля, че LG са готови да дилват с герой с иллюзии, като, и като PLA, и като Нагата. Така че... Знам ли наистина, и аз малко за тая TA-ка... И Monkey King, като го другия герой, който го забравих. Monkey King е доста в мета, така че... Да, OG, по-скоро, Божманче, ти си човека. Ти си човек. Void Spirit мисля, че е окей тук. Има Bat Rider, който не е баннат. Само Just Saying. Bat Rider срещу Pango. Окей-иш. Нали, горе-долу, може би бих записал 60 на 40 това матчъп, нали, за Батрайдер, но да. Ето го е, Батлечо иска 2-0. Батлечо, моля те, кажи ми, че не си сложил нито един лев на този матч. Писал, моля те. Да. 5 секунди само. И last pick Invoker за BGM. Let's go, boys! Let's go! MC to Underworld, и трак на Crystal Maiden, Tiger Dark Will, Yuragi Bloodseeker и BGM Invoker. Foxy, Kotel четворка, Zai Beastmaster, Ниша на Pangolier, Insania, Simon Серпетица и Mickey Carry Monkey King. Да, Батлечо. Нали знаеш, при свършен факт, да светне зелено фиша и тогава. Добре, тук много ми харесва драфта на OG. На Team Liquid една идея по-малко, но много зависи как си изиграят героите. Между другото, MC2 е на плейоф и бойс. Тук адски много му се играе, дори потвърдиха го това, да, на Тайга имаше някакво изказване. Готов е MC-то направо, че те ги смаже. Let's go. Това е best of 3, така че, пак да кажа, внимавайте какво правите, какво залагате, на кого залагате, как и колко. И отново да знаете. Слагате пари, които вече сте ги отписали. Слагате ги с цел, просто забавление, а не с цел... Не, тук сега ги слагам тия. Удвоявам, утроявам, избивам и така. И да, тук равенството е невъзможно. Трябва да оправим на бърдичко настройката, че някой е поиграл, пак ги е носил на партията. Да. Showtime. Тук вече
за учената стратегия от OG. Знаете, на тир 2 смолкът ще търсят First Blood, божимана. Заредил съм страйка, готов за действие. Бокси, къде ще ларне? Я да видим. Моисес? А така, good luck. Окей, Микето и то отговаря. Perfect, but it was kinda bad. Между другото, за Bad Boom, да видим дали се окаже прав. Аз казвах, че има доста сериозни смени или направо целият състав аут. Защото някакси не може на локално ниво да ги убиваш от бой. И същото време, като дойде лана евента и да чолкваш супер зверски и така. Да, наистина, без Пюърса имаше някакви ротации тук за този мейджор. Ама не успяха да стигнат дори до плейофи, което... Да не стане така, че да трябва да се играе май... Трябва да им погледна точките, ама да не стане така, че трябва да играят и те Qualifier за International. И GPK продължава май да е Zero Achievement с Pocky плеера. Да, за First Blood няма да говорим. Две за OG, две за Liquid рунички и газ по местата. Bottom lane ще започне с Trilane и не подценявайте Blood гранатката. Това е невероятно. Please, boys and girls, купувайте си ги от началото, възползвайте се от тях. Това е супер силно. Супер силно. Да, MC2, добър блок. Да, много добър блок. Аре бе, това крипче няма ли да умре, бе? Не естествено и сайната, лева едно, глед се виждам. Това е отвратително дразнещо. Ето е Blood гранатката. Вижте колко е слово на 246 movement speed, 290. Сега обаче идва тайга горе. Ще пробва този First Blood, още един хит е нужен само. Няма Fairy Fire. Let's go, boys! First Blood за нашите момчета. Еми, искаха bottom lane да направят First Blood, няма значение. Отиваме top lane и прибираме петичката. И сайната ще помисли дали ще хитва пак. Да, так комбо. Супер много ми харесва Blood Seeker и Crystal Maiden. Съответно Blood Seeker, бие ти Blood Rite, Crystal Maiden че с Frostbite-ата сетъпва вътре и това е. 12 за сега, не забравяйте, че има още един DPC сезон. И там се взимат DPC Points още. И... Абе, има. Дано, всъщност, тук не съм сигурен дали му трябва Радианс на Blood Seeker, ама що не. Това винаги е файн. Ето вече имаме Blood Rite. 90 мана иска само. 120 демичи, това е pure damage китрак. Той тук китрак е дед, обаче се опитат да убият Зай, няма да се получи. Мидълът, какво да го гледаме мидълът? То е ясно, Божимана Инволкър и Ниша Панголиер. И двамата супер зверски скилнати мидлейнери. Но трябва да избирам Божимана all the way, това е. Да видим Мики. Стълман Кинг ще успее ли да им износи играта. Оп. Няма да кънекне Blood Rite този път. Трак отново се връща тук. Отново имаме Blood гранатка. Горе, мисля, че линията е добра. Е, всъщност почти до нашия тауър, сейф сме, фармим си. Но Silencer адски много харесва с Глейва. И той също е pure damage. Оп, Boundless Strike. Ще успее ли на помпи Джинго Мастерито Мики? Да, ще успее. О, тайга. Има Shadow Realm. Ух, ще се наложи. О, там не имаме някакви пингове. И те са по-скоро за бокси. Идва трета минута и сега ще има лотус, че и веднага ще успее да го придърпа. Това много бързо го присламчи от това цветенце, направо като проксмокачка. Ей, тук да. Това май салфче ли имаше Дарк Уилла? Не съм 100% сигурен. Bottom lane, бокси. Бокси is dead. Да, бокси is dead със сигурност. Не, Зай тук май забрави, че няма откъде да минеш. Има мост, приятелю. Няма стълба. Малко са лол, почти всички герои на OG. И Blood Seeker, и Crystal Maiden, Кузьмана е half HP. Тайга порегенва малко обаче. Но, тъй забравяме, че Blood Seeker е от нашия отбор, така че
Нали? А, гледам, че за него няма реген, Wild Axis, on point. Да, постоянно, аха, аха, окей. Okay. Още едни, леле, те на колко секунди са след този чакра Magic? Ние че са на 8. Чак, колко маха чакрата? Минус 3. Ай, това комбо определено не е за подценяване. Дай га горе, едва му се измъква тука. Трябваше и Fairy Fire да си ползва. Османдър. Опа! Тук е опасно за Зай. Съм страйк от Божимана. Малко неточен. Трети лево Frostbite е само лево едно. Може би това заблуди Божимана. Както казва Симо. На втори лево. Така да, на трети лево. Пак си дигаш Frostbite. Аурата като искаш на четвърти лево. Ама. Пете минута, наближава. За момента 2 на 1 за OG. Top lane, Тайга. Куриера ли ще снайпне? То куриер тук ще е най-за да бъде убит, но OMC-то умира. Ау, Тайга и той. Поне да беше убил куриера, Мънкинга да не си вземе айтемите. Anyway. Да, тук е определено. Wild Dax-овете ще дразнят тацки много. Кажем, че да, доминатор бил да ще е това, няма да е със сега нима. Или поне за сега няма да е. Божмана, искам да заредим Майдаса вече. Беше излишни глупости. Нища вече е 6 лева, Божмана, че още малко му трябва. Кажем, че по крипове леко изостава. Или 5-6 крипченца. Не е болка за умиране. Обаче Мънкинга гледам горе с 12 динаяр. Това не ми харесва. MC-то няма много фарм. Това е много лошо. И, понеже наближава първата пауър руна, инсанията вече е на мидъл. Гледам, че и Котъл идва. И Траки той се е пораздвижил. Добре, е, делардват. И това са иллюзии на ботъм лейн. И Трак обаче ги прибира веднага. Ниша, Cold Snap от Божимана, Брамбъл Мейст. Няма да успее да... Никой да се не бие в тях. И тръгват за бокси, който е супер бързичък котъл, дори и без бутуши. Та ще ни сначне баунти руната. Infused Train дропче си е заредил нашето момче. Там, малък стронг билдче е за Юраги. Също не е лош. MC-то леле, вижте къде дръпа линията. Тук иска да я оправя, ама... Че го аз хитне ли? Да. Но дръпнахме много крипа, човек. Дай колко. Сега ще ги изфарми с един Firestorm и... Е, наближава 7 минута и инсанията вече е на позиция. Не, то това е задължителен този айтем, Пависа. Просто е задължителен. 300 damage блок, това е адски много. Обаче сега точно бокси искат. Ей, тук пак не се разбрах с Crystal Maiden и Божимана. Добре, всъщност стана ли руна за руна? Не стана. Или? Не стана. И Бокси и Insania успяха да вземат експириенс руните на OG. Още не са свикнали явно да си ги пазят. Та леле, какъв крип вейв идва горе. Само MC-то е само 4 лева и сега тук ще го дайвнат дори. Оле, той нишата е горе. Тайга ще дойде прекалено късно. И сега... Я да видим кой портва горе, това е Bloodseeker на Юраги, има адски много фа... Оу, директен рапчър, ниша. Не, приятелю, не си тръгваш и телепорт, че няма за тебе. И Sunstrike и BGM прибира този кил. Въпросът е, могат ли да вземат още? Я да видим, ууу, хубав Ice Wall тук от BGM. Лукон команд от Мике, за да се кюрне може би това ретрит. А пък сега оставиха... Зай соло на ботъм лейн и... Ма не, това още е раничко, още е само 5-ти левел Beastmaster-а. Не знам, това се чудихме и онзи ден, може би не. Не съм сигурен. Ерин, да, случват линиите. MC-то отива на ботъм лейн.
Блъцикър сега ще играе срещу, срещу Мънкинга. Долар Токацки много ми харесва. Добре, че сме... добавиха и този крив. Наистина много, много ми харесват новите промени в дотата. Девета минута, бойс. Нетворче. 4300 за Мънкинг, 4200 за Юраги. 4K за Ниша. Божимана е веднага след него с почти 4K и той. 300 за Зай. МС-то поизостава доста. С 2400. И отново Warning Game обаче на, на Team Liquid ми изглежда доста по-добър, отколкото на OG. Тук имат хубав вард, виждат буквално целия мид лейн. Рим Ниша. Опитва се да зареди Rolling Thunder. Опа, добре. Тайга е тук. Знаят го, знаят го. Insanity, той е на мидъл. Трима се божиман, че нямаш работа тук повече. Мила ще пробва да убият горе Мике. Могат ли? Това е въпроса. Имаме Rapture, но... не, не, много е бърз и този Monkey King, особено и с 3 денса. Ми, нищо общо, ама окей. Колко сме? Още 300 голд за, за Вангарда. Е, това е Мънкинга, може и да не го убият, просто да не му дадат възможност да фарми. Иначе 10-та минута 4 на 5, но пък 2K лид за Team Liquid, което е, бих казал, нищо. Ето и сега. Boundless Strike е готов. Тук дали ще чейс от някого? Може би Crystal Maiden? Окей, Ниша влиза. Слашбъкъл. Вау, Чакра Magic, то отново има Слашбъкъл. Сега искат и Тайга, двата сапорта на OG. Тук ще стръгал на Dust. Да. Тук няма как да говорим за TP Out. С... сигурно сумира Тайга. И Double Kill за Ниша. A classic mistake. Божимана на Witchblade, без Midas Invoker, не знам колко ми харесва. Meanwhile, Ниша е без мана. Добре, Cold Snap, Sunstrike, цели им, Frostbite и Invoker. Няма да успее да го довърши. Regeneration има ботъл на Pangoliera. О, така като станат нещата, между другото, то е на 200 голд от Diffusion. 200 fucking голд от Diffusion Ниша. Не знам, може би исках да е Void Spirit срещу това Панго, да не Invoker. Ама така е преценил Божимана, това си е пикнал, така ще го играе. Ейм Юраги идва сега тук. О, да, директен рапчер за Инсанията. Не, няма да си динайнеш, приятелю. Соло кил плюс голда за Юраги. Той вече е с Майлстром. Нека фармът започне сега. Да. Топ лейн, божимана сега е ротейтнал, торнадо, супер късичко и все пак успя да нацели Мики, който ще пусне Лукон команда и мисля, че тук не трябва да се бият. Метеор от BZM, трябва да излезнат моментално. 3-2-1, Брамбъл Мейс, не могат да убият Мънкинга, той вече е и с Еко Сейбър. МС-то порекавърна малко. Енока е разликата между него и Зай. Паралелно имаше много тежка линия горе. Лошото обаче е, че OG не могат да вземат кил, влизат, правят нещо и... И не им стига деймиджа. Това е проблема. Просто не им стига деймиджа. Затова тук вместо може би да си бият толкова. Може бих предпочел Invoker да ни е с Midas и да позаложим май на лейт гейма. Като една идея, по-друга е като Invoker ти има damage, съответно, нали, като е скелнал доста добре, като е изкарал и айтемите. Тук добре, доджа Божимана, MC-то и той идва, отвори телепорт. Рим, Terrorize от Тайга. И сега лучи трябва да ретритнат, да, MC-то се прибира в телепортчето си. We Gucci boys, we Gucci. Тайга ще успе да TP аутне, обаче за Божимана няма тази възможност. Тайга е решил да чейсва. О да, хваща си. Леле, какъв деймидж за този Crystal Maiden, holy shit. Това е несериозно. 8 секунди. Това реално ли е Чакра Мейджика? Cooldown Reduction 6?
Това с панголера, леле, той през 2 секунди ще има слаж бъкъл. Мисъл, буквално през 2 секунди. Ух! Това е много. Това е много. Няма да лъжа, това е много. И на 14-та минута, 5 на 10, обаче 5K lead за Team Liquid. Свалиха bottom tower, свалиха middle tower. Те още топ tower се държи, но... Ето го, панголера вече е заредил линкена. Да, сега ще пробват Мики, абсурд да го хване Брамбъл Мейза. Не, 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 не могат, не могат. Те и двата сапорта няма демидж, тук ще се надяват на Sunstrike и на Божимана. Идва сега Ниша и ще ги изгони от гората, със сигурност. Тук как се позиционира перфектно за тоя панголиер и Микито и тоя на Killing Spree. Да, този тип тук е заслужен, заслужен наистина. Имаме рун of Wisdom. Знам ли, може би и на Божимана да оставим тая руна. Или пък сапортите, ма я им си прибирай, че... И ти си 8 лео тук и ужас. Да, Blood Seeker, Mountain to Bukaba. Ами да, имаме и Global 7, ще трябва да се доджва. Да. Рим с телепорта идва долу. Или няма да пробва да натиснат, може би. Или ще влезнем в гората да търсим Blood Seeker. Или по-скоро го очакваме да се появи. Да, пингва долу. Тук сега ще има изненада, да, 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 да. Директен рапчер за Ниша. MC-то отваря телепорт, Terrorize, уууу. И все пак Зай го довършва. Трябваше да са доста по-бързи OG. Сега и Божимана тук ама ще бъде убит. Или... Окей, Ниша пада първи. MC-то взима тоя last hit. Че можем да спасим тук Божимана? Не. Wild Axel от Зай. Той сега даже трипл кил за него, след като убивайки трак. MC-то прави опит за TP out. Boundless Strike обаче го спре. И минус 4 има за OG. Пак. Тук май сме по Go Next. Да, вече сме на 7K лида. И продължава да расте. Все още доста фармини трябва на момчета. Знам ли, може би и те трябва да започнат първи такъв файт, не трябва да им умее примерно керито и след това ние ще бием. Защото определено щеше да е една идея по-различно, ако Blood Seeker беше алайв. Опа, тук ги видяха и те отново джъмпат този път за Тайга. Оле, той Тайга тук без шанс, без шанс. Стикове, всичко ще използва, дори и Пависа. И пак няма да са достатъчни да оцелее. MC-то, Crimson Guard First Item. Да, Божмана зарежда е усчела. Те са навсякъде, те са навсякъде. Има детекшен и за Божмана. И тук е той пак е дед. Един по един, it's a rundown boys, it's a rundown. Team Liquid не им личи това, че са в доста по-слаба форма. Особено срещу OG, направо изобщо не показват слабост. Мънкинга не спира да фарми, вече с БКБ. Да не зарежда дезолатора. Кристал Мейден, че той ще пробва да иска един Павис. Котъл го имаше кога нашите момчета те първа, нали? Те и Solar Crest ще изкара бокси. Явно Котъл наистина е too good hero. Да, и тир 2 пада долу за... Не в полза на OG, точно обратното. Тяхната кула си замина. Да, 3 man smoke сега от Team Liquid. Тръгва да търсят жертви. И тия жертви, като гледам май, аз ще имаме BZM жертва. Влиза тук на триангъла.
Още не се брейква тоя смок. Нищо, китракама ще успее да го брейкне. Или пък се усетят. Да, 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 май се усетиха. Знаят за китрак, тук има вижън от Лаутхолка. Опа, директен сайленс. Някой е на прицел и това е Тайга. Ох, този тежък критика от Boundless Strike-а. И продължава да го типа. Да. Между другото, те са стари тиммейтс. Agent Тайга си върши работа перфектно. Тази агресивна игра, казва чата, ще ни спръща след 20 минути. Тази агресивна игра може и да е доста по-рано. Даже определено може да е доста по-рано. Та, MC-то, напредва с пайпа. Е, колко да напредва? Трябва му и ринга, трябва му и рецепта, която е 1400. Та сега OG, имаме 3-man smoke action. BZM, Китрак и Тайга. Тата са портовали, те са единия 7 лева, другия 8. Трябва тим килове, много даже. Милао, ниша. Почти 14 лева, вече е с Линкенс. Това означава, че някой ще трябва да го брейка тоя Линкенс преди Bloodseeker-а да скочи с Рапчър. Та, 20-та минута, време е да прибираме при шардовете. Това означава, че насочваме към Торменторите. Да, ще погрижат бързо и бокси вече е с шард, което означава, че има и рикол. Ли така? Да. Ужасно, ужасно. 20 минута, 6 на 18, 11k network lead за Team Liquid. Аз затова казах, много е важно как как си изиграят самата игра, въпреки че пика е окей. На bottom lane не успяха май да вземат килове. Кристал Меденчет направо на Трън се насочи. Експириенс руна има там. Някой ще трябва да ходи да взима. Иначе нашите момчета и те си прибраха Торментора. И Кристал Мейден е с шард. И както е с шард, вече Кристал Мейден чето е дед. То макар че срещу Пангото няма как да не си дед. Тайга, той си купи шарда, още колко са това, още 300 голд му трябват. Ама Team Liquid, време има за обективи май и обективите вече са започнали с тир двойките. Ботъм е изчистен, топ и мидъл им остава и след това почваме да говорим за хай граунд. Beastmaster, погледнете го. Kill of the Overlord, Pipe, Arcane Boots. MC-то обаче няма на... Пайпа му е след 300 голд, което е... Окей-иш. И се ударива повече нетворът от Божимана. Затова ви казах, че тук е Божимана без Майдас не го виждам. И определено е така. Той се насочва за някакъв Еус. Ама, не знам, наистина... Малко ми се вижда руин тука. Това да си без Майдас на инволкъра. И сега какво? Проме Рошан, че могат ли го сначнат? Въпреки обаче, че Team Liquid идват със смок. Оооо, и ги сканнаха. Това ще бъде дизастър. Могат ли поне да го вземат по най-бързия начин? Даже Кристал Меден с Freezing Field. Няма да успеят. Няма да успеят. Някой трябва да стои отвънка и да ги дебне. Всъщност те ще успеят да вземат Рошан, обаче на каква цена? Сега тук искат, че трябва да се бият. MC-то може би трябва да отвори телефон, всички да си ходят. Roar за BGM и направо влизат. Да го чистят. Aegis-а вече е долу. Global Silence и тук май трябва да си заминат. Не. MC-то закъсня с този телепорт. Еми, Aegis плюс 4 има. Или? Сейчас поиграем. Успя да типи аут, не? Найс? Найс? Колко найс? Пак загубихме файта плюс Aegis-а. Още сме доста underlevelнати и така ще остава. Оу! Тук MC-то даже му къпна дървото. Веднага обаче Team Liquid са зад Мике.
Вие ще обещаваш това, той всъщност Микито е дед тука? Не, не, Микито е дед. Я да видим. Фангото е сайлънснат. Питев Малис. Могат ли? Сънстрайк? Yes, бе! Let's go! Let's go! Тука просто... Ух! Yeah, we still in the game, boys! Върнахме 3 кола на Network Lead. MC-то пак... Пак някой трябва да износи положението. Много добре му кътна дървото с Quilling Blade-а. Бижу. Едничка радост, обаче... Радваме се и на малките неща. В тази тегава игра всеки кил от значение и тук взехме 2 кора. Вижте, Юраги, колко много голд взе от този кил. Просто... Ето го и съм страйка на Божмана. Плас! Да, ако... Да, време е сега отново да позафидим с сепортите. Не знам, не им ли стана ясно, че тия соловите акции не работят. Двата сапорта много трудно ще убият. В смисъл, не много трудно, ми направо си е невъзможно. Еми да, падна, защото те са много напред Team Liquid. И тия килове дават адски много Network. Опа, Мике. Ти успее да... О, да, да. Тук е Алки Ораги. О, БКБ. Ти успее да излезне. Един, втори, трети хит, четвърти. Radiant's middle tower is hanging on by a brick. Оле. Тук отново на ръба MC-то. За него обаче няма шанс. Някой трябва да си плати. Някой трябва да си плати. Това беше MC-то. Зай продължава да ги прибира с тия Wild Axe-ове. Леле, той сега ще изкара и Greaves, Beastmaster-а. Много е изфармил и той. Много. Или той е първи по Network. Obviously. Да. Просто сапортите трябва да спрат да се опитват да правят някакви такива акции. И са, няма как да се случи, няма как да убият. Кого ще убият? Евентуално един Сайлансър. Ма колко очакват Сайлансъра да прави там, не знам. Или се движим 5 мен и правим някакви пик-опс, или само фидваме. Това е. Линкен чакаме и за Bloodseeker-а. Добре, това е Against Roar. Няма никой горе, от другата страна е Ларда. Обаче има един ниша. Ууу, куриерът на Бокси Аут. Ау, Мънки Кинга е с Башер. Да, писнало да има БКБ тип Аут. И като цяло тип Аут. Така че... Orb of Destruction, Дезолаторче, Echo Saber, Башери, БКБ, леле Микито и той колко изфармил с това Мънки Кинг. Въпреки всичко, Юрагито води го по Network, не знам как става номера. Ще го гледам с едно SSD на айтем назад, ама... След малко. Да. 5 Man Smoke сега от Team Liquid. OG ще могат ли се разминат с тях? Надявам се. Тук обаче май надушиха на къде отият нещата. Опа! Някой ще го танка този смок и това е Тайга. Тук actually съм хепи, че Тайга умря. За да покажа този смок. Само че тук OG трябваше да ретритнат. Успяха да хвана дори и MC-то. Питва се божима на Торнадо EMP. Неуспешно. Чето и момиче, тук трябва да се евакуирате моментално, защото Liquid са адски бързи и ще дойдат. Тя MC-то еде 40 секунди, тук ще натиснат мидлейна. Някой да спами Firestorm-а. Единствено може би Bloodseeker-а да идва да спами Bloodrite-а, ама... Тук тая тир тройка си заминава май. Fortification, страна OG. MC-то 15 секунди. Тир тройката със сигурност си заминава тук, да. Още повече и с този Дезолатор. За Next, Nullifier е нагласил Мънкинга. А тир тройка и си тръгват. Тир тройка и си тръгват, момчета.
Boots в Беринг, сега ще бъдат готови за Silencer-а. Crystal Maiden, че то още 800 голда завърши своите. Там божмона някакъв Hurricane Pike е заготвил тук. Сега пък OG са смокнали. О, нали уговорихме това, момчета? И се тия по двама, по трима. Или влизаш, или... Окей, брекнаха Линкен отново. Обаче Global Silence, Instant от Insania, което все още е с джема. И пак Team Liquid са петимата на едно, не знам какъв пиков търсиха тук OG. Те играят 5-man Dota Liquid. Просто играят 5-man Dota и не допускат такива пиковс. Това трябваше да им стане ясно на OG. И може би да избегнем 50% поне от умиранията на сапортите. Тайга, Shadow Realm. Може ли тук да си тръгне въпроса? Не, естествено. Веднага отговора. Питав Мали Стем си ту, Firestorm. Ама няма никой вкъщи. И връщат се тук Team Liquid и това означава Middle Rax за тях. Да? Това означава Middle Rax. Дори OG някога... Fortification ще се опитам. Защо? Аре, спъми Blood Rite и Firestorm и какво стане? Ще остане рейндж бараката, ама... Е, MC, какво готви за next? Lotus Orb-че, това е nice. А би се облете, това вече не е nice. Изобщо не е nice. Та. Няма тир двойка горе и се насочват и към тир тройка дори. Добре, тук са Underlord и ги виждат. Защо ми май... Silencer с джема го няма, да. Ама сега ще го видим, може би. Оп, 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 оп. Да, да, да. Е, сега ще види Ларда. Или... What the fuck? Да, сега ще ни значва в Торментора. Вау, то е Торментор за секунди. Обаче вижте OG какво правят. Браво, бе! Добра акция с този телепорт. Торментор за Торментор. Кой го взе? Всъщност, гледам, че MC-то... Да, MC-то е с Шарда. Wave Count бонус, още трички? Това може и да е найс. Да видим. Да видим как ще се развият сега нещата. Просто държи си обаче Фалот Фърстона на 3 стора минута MC-то. Леле. Beastmaster-а погледнете го, сега ще изкара и БКБ, той просто няма пипане този герой. Просто няма пипане. Не знам защо Beastmaster-а са го решили да е... Да е Universal. Отново смок от OG. Няма как, играят назад, трябва да пробва да направят нещо, трябва да пробва да фанат някакъв пиков. Как да стане? Пак са петима тук от Team Liquid, вижте къде ни е керито. Нашето кери е на мидъл и сега OG пак се бият без, може би, герой, който ще им направи възможно най-много деймидж. Да не говорим, че това е герой, който не съм сигурен вече дали толкова контри. Специално в тази игра пангото заради тия линкини и тем подобните глупости. Ама... Да. Окей, тук ще пробва да си бият OG. Портва юраги на отпоста. Да видим. Да, има Рошан, така или иначе. Ще да го текне тоя файт. Мики... Оу! Кътна му дървото с... Найс! Обаче Global Silence, добра е, божмана го чисти с Елла. Няма ли си консюмне лотоса? Божман е лотос! Дед. Ниша, дед и бай баква даже. Тук ще се върнем заради този Рошан. MC-то просто не може да взе от Укон команда. Баш след баш и трак трябва да се намести.
кане да се намеси по-скоро, Божимана няма байбак за него. И MC, че... Да, тук е TP-аутва. Тайга дали ще може? Не, тук е просто заради Terrorizer, Boundless Strike, минус 3 за OG. Божиманче, Божиманче, този Лотус. Този Лотус. И това е Russian, Asia Swiss Cheese, Team, Liquid. Изненадващо, Панголиера не взе Aegis-а, въпреки че байбакна. Даваха му чиза на него. Микито е с Aegis-а. Време е там, а да си приключи. Да, време е май да Team Liquid да сложат край на, на тази игра. Та минута, почти 20к лид, определено се усеща. Но определено. Аз пък тука, честно да ви кажа, нещо не ми хареса инволкър на Божимана. Двата сапорта, наистина нямаха демидж, не успяха да направят нищо. Идеята беше, може би, запорите да влиза да сетъпват кил и Божимана с Sunstrike да прибира. Или най-малкото да дилва остатъка от този демидж, който им трябва. Но това така и не се случи. Да, опа, easy recall от Kotal. Затова OG като имат Kotal и изчупват от бой. Тя нямат Kotal и вижте какво става. Да, Хексинто аганим за BZM. Има да ги фарми, не съм сигурен дали ще му стигне цялата игра да ги изфарми. Юраги за Next Butterfly. Оооо. Добре, успява да пусне поне бъкъвато. Ти измъкне, MC-то отваря тук телепорт. Добре, Rapture, това Rapture е за Мънкинга. Искате да се бият всъщност. Into Wukong Command. Определено не е добра идея. Айде, Terrorize. В принцип идеята е, биеш Rapture, бият и Terrorize и си тръгваш. Ето не е, нали, знаете, че не е само насочката Sunstrike, така че, нали, да, пангото вече и се съганим. И се съганим. Пак. Да, знаят къде е Мънкинга. Ама, нищо не мога да го направят, буквално. Той даже вече има и харпун. Опита тук да протекне тир тройката възможно най-дълго или поне докато Зай не скочи с Rolling Thunder. И ето го момента, в който, каде извинявайте, Миша не скочи с Rolling Thunder. От Зай се иска Roar. Микер Д успя да убие и Китрак и BZM. Жмана има байбак, трябва да го ползва. Той дори да го ползва, аз не виждам какво мога да направя повече. И се оттая. Wukong команда, бъкъвато и почва с right click на бараките. Бъкъвато тук ще експарна, питах Малис, EMP и 0. Буквално 0. Свалихме тир тройката, но да, it's a GG, boys, it's a GG. Няма какво да се лъжим. Байбак статусите, Божмана, че тук ще байбак на... Да, просто е мъчение. Просто е мъчение. С този дефенс, наистина не ги виждам. Beastmaster-а. Той дори Асалт Хюри ще изкара. Леле, колко е напред Зай. Колко много е напред. Знаем си тук сигурно Халбърт. Рим, ще догоним ли сапортите? Ще догоним ли сапортите? На къде се засили Божимана, така и не разбрах. Инсенят не посмя да се качи горе на хайграунда. Те някой ще бъде реколнат. И този някой ще бъде Мике. Имаме си тук отваря телепорт, май ще си ходят. О, тук обаче не се разбраха. Божимана, на дайбак. На дайбак. О, всъщност не, MC-то отвори телепорт на баклайна. Да, ама няма какво да стане. Няма какво да стане. Мога да е колна спокоен, да. Минус 3 за OG. За пореден път. Отново неуспешна акция. Много, много разпокъсани, много... Много малумни файтове, наистина. Много малумни файтове. Да,
Сега OG нямат fortification, което означава, че направо влизаме и прибираме още един сайт. А пък що не и направо да енднем. Имаме 50 секунди без инволкър, то в него или без него същата работа. Да, втори сайт пада за Team OG. Дали това ще бъдат тир четворки или направо секюруваме мегата, както е казал Веско. Е, крипа пада, ма крип не им трябва. Леле, един слаж бъкъл и направо се чистят четворки, ти си лут. Бай бак, ви Дарко Йолчето. Отново Лукон команд за сградите и това е. Тук вече и Йораги е дед. И колват я, да. 1-0 за Team Liquid Boys. Да, Кожмана е колва. И това е официално 1-0 за Team Liquid. Има потенциално още две игри. Да видим OG дали ще мога да форсна трета или Team Liquid ще вземат 2-0.